А сега е време за изкуство и политика. Пренасяме се в галерията на бившия министър на културата Вежди Рашидов. С него е Асен Манасиев. Добро утро на двамата. Добро утро, Марина. Точно така. Рано сутрин ще си говорим за изкуство, за политика и то с човек, който има какво да каже и по двете теми. Това, разбира се, господин Вежди Рашидов. Добро утро, първо. Добро ден. Господин Рашидов, намираме се във вашата галерия. Приключва изложбата съвсем скоро на Атанас Яранов. Започва обаче една нова, една непоказвана изложба на Георги Трифонов. Нека да кажем няколко думи за това какво ще могат да видят всички, които посетят в най-скоро време вашата галерия. Ако мога да кажа, че Атанас Яранов е един знаков за 20 век автор, изключителен художник със собствена физиономия и гениален. Следващо обаче един от най-добрите рисувачи на българската живопис. Починаха и двамата, няма ги между нас, приятели ми беха, изключителен художник и поет Георги Трифонов. Така че двама големи майстори. Ще говорим още за изкуство, тъй като си говорим наистина за изкуство, вие сте и скулптор. Не мога да не ви попитам, преди дни вашия колега Неделчо Костадинов така разбуни духовете с своята творба Викът на украинската майка, който беше поставен пред паметника на съветската армия. Тогава наистина хората се разделиха отново на русофили, на русофоби. Как бихте коментирали вие това, особено като човек, който много добре познава тази материя? Кое да коментираме? Скулптурата или разделеното общество? И двете. За скулптурата нищо не мога да кажа, защото това не е скулптура, това е една акция, за да стане човек известен. Такива акции могат да прави всеки. Изкуството е много различно нещо. Дълбокото изкуство, сериозното, сорта Пикасо, Дали, Шагал, всички тези, то е по-друго измерение. Това е така, да направиш впечатление, поне ситуацията е удобна, а обществото отдавна не е разделено, няма какво да говорим за него, то е разпиляно, защото нееднократно съм казвал, че обществото не може да бъде само съдник, то е и виновник, защото когато отиде на урните, не се играе кючеки, не се пеят чалга песни, а се пуща бюлетина, която бюлетина определя какъв ще бъде нашия живот от тук нататък. Така че трябва да си поеме и отговорност малко обществото, защото това не е забавление. Да ви попитам и още нещо, тъй като наистина изкуството като че ли наистина може да влияе на политиката, може да влияе включително ето и на мира. Беше ли такъв, казвате вие, случая, или това беше само една акция, както вие го наричате, човек да стане известен? Вижте, когато Пикасо нарисува гълъба, това е послание за бъдещето. Когато Пикасо нарисува Гуерника, това е реакция срещу войната в Испания. И до днеска това е актуално. Но когато ти правиш един кич и го слагаш на Мегдана, за да може да предизвикваш и медии, и тълпата, това вече е далече от изкуството. Това е тип пиар. Затова не искам да коментирам, защото аз живея между много талантливи българи. Със световно значение. И това е кръга, който аз предпочитам. И евтините трикове не са част от изкуството. Изкуството е друго нещо. То не е реклама. То е по-дълбоко, далечно нещо, далече от разбирането на хората, така че няма какво да коментирам повече по това. Да преминем и към по-политическата част от нашия разговор. Преди време, когато говорихме с вас в началото на мандата на новия културен министър, тогава вие казахте, той е млад, нека да му дадем време, нека да му дадем шанс. 100 дни по-късно, като бивш министър на културата, как оценявате работата на своя наследник? Ами ще се повторя. Пак е млад, пак е симпатичен. Но след 100 дни единственият спомен в съзнанието на хората да оставише едно селфи, няма шанс. Вече шансовете, изтече срока за шансовете. Вие какво мислите за това селфи, което също така разбуни много духовете, когато се появи в социалните мрежи? Самото селфи нищо не значи, детска история, но това, че една година нищо не се случва. Вижте, аз миналия път гледах колежката, която имаше
като гост на Бендилов, моя приятел. И там имаше така едно ангро общо говорене. Вижте, в живота хората правят по нещо. Аз съда по това, което е направено. Това е смисъла да бъдеш министър на нещо. Хората бързо забравят, аз на колежката по-скоро искам да покажа всичко, което е една малка част, която съм направил. И ако някой министър трябва да гостува, хубаво е журналистите да питат, какво вие направихте за българската държава? Ето аз ви питам, какво вие направихте за българската държава и българската култура във случай? Толкова минути да го чуете. Аз само показвам пред камерата част от нещата направени. 10 театъра ремонтираха. 6 нови музея направиха. Реформа в театрите. Преди имаше бюджет само и имаше отлив на публика. Сега няма билети. Има делегиран бюджет. 40 милиона за киното успяхме да докараме. Направихме църкви, джамии ремонтирахме. Свети Стефан, как за 120 години гние не стана при мен? Задайте си въпрос. 120 години гниеше тая църква. Наистина, може би няма да ни стигне времето, както казвате, да изредим всичко, но искам да ви питам да преминем и към актуалната ситуация. Какво се случва с културата в момента? Ето, говорим за тези различни проекти. Вижте, нищо по-различно от това, което се случва в държавата. Аз културата не бих искал вече да говоря за културата, защото народ, който къса памет носи, няма смисъл и да говори и да се хваля. По-скоро искам да забравя този период от живота си и си гледам изкуството. Но, когато в държавата процесите са в обратна посока, в инфлация, поскъпване, затягане на коланите, също и в културата. Но културата не я коментирам, щом са доволни културтрегерите. Знаете добре, когато аз пожелах да върна ателието на Андрей Николов, на самия Андрей Николов, който се е дарил, реакцията, дето ми искаха оставка на Иван Кръстев, жена му владееше това нещо, на Прокопиевата шайка. Много пари се хвърлят за такива мероприятия, защото искаха да я вземат. Не се случи, попречих и носа си последствията за това. Но в културата има много неща, които трябва да се случат. Аз съжалявам, че колегите са овчедушно мълчание са потънали. Не го казвам с лошо, казвам го, че това каса и техния живот и тяхното развитие. И би било да бъдат по-активни, би било добре да бъдат по-активни. Казахте преди малко в началото, че бихте искали да забравите за този период от живота си. Защо искате да забравите? Искате да забравите за политиката като цяло? Изхабено време, разбира се. Вижте, има народи и държави, които носят памет. Аз определено ясно и точно казвам. Късане е паметта и когато не помниш нещата, които са творени. Аз почнах да ви изброявам, мога да продължа да изброявам и те са видими. И тогава хубаво е журналистите, като канат министри, не само пагони да си слагат, помните всички, и не само и в този кюп не бих пожелал да бъда на паразитиращите министри. Трябва да се задава въпрос. Какво вие направихте за националната ни култура? Без каканижене на общо. Аз се видях това, па си говорихме, па селфи си направих пред опаковката на Кристо. Не. Построих това. Вижте, вкарах България в най-големите зали на света. Няма по-големи. Пол Гети, Лувъра, Уфици. Вкарах България. Аз ги вкарах. Съжалявам, че го казвам така, но аз ги вкарах. Направих 10 театъра. Направиха 6 музея. Направиха археология от сутрин до вечер да се копа. За съжаление, като се разболях от рак, там Ало Банов, Манов, Елена Йончева. И имаме за Ларгото, опетнихме един прекрасен обект, който няма аналог в света. Говорихме преди малко за... да разбирам всъщност, че сте огорчен от цялото това нещо. Не бих казал огорчен, просто съжалявам, можех по-активно да свърша моята работа и да си замина от този свят като човек, който си е свършил мисията. Защото, вижте, преди да стана министър, аз съм бил 60 години скулптор и съм живял щастливо. Благодаря ви, господин Рашидов, за това интервю. Чухте Вежди Рашидов, бивш министър на културата, а по-настоящем политик и скулптор, който коментира най-важните теми от последните месеци. Това е от тук, колеги, към вас.